Здравейте всички, аз съм Готика47 от Voodoo TV и днес реших да ви покажа ета малка джаджа. Мисъл, това е много бърз репитър, като Minecraft часовника, на който направих туториал, така тук ще се появя на копче. Но това е доста по-бързо. Мисъл, единството, което използвате е един компаритър, активирате го, нали, така. Слагате редстоун да го заобиколи, право напред и вече от тук може да свържете каквото си поискате. И нали може да сложите една ръчка ето тук, за да го спирате и пускате, само че идеята е така. И да, това може да е много хубаво за някакви адвенчър мапове, където сте направили някакви копчета, нали, да го активират с прешър плейтове. Въпреки че не съм се интересувал плейтовете, за колко време го активират. Само за един път. Е, добре. И все пак. Може да направите една хубава картешница. PvP сървър, ако някога напада. Не виждате една цяла стена от тези неща. А също ако ги изстрелите нагоре, почват да валят стрели. Та всъщност това е, нали? Много е просто, но лично аз не го знаех. И все още не знам къде да го използвам. Може да го свържете и с пистани. И се получава един много маломен ефект. Всъщност не знам за какво може да използвате това. Странното е, че не можете да го използвате с лампи. Лампите не угасват. Аз исках да се направя дискотека с това нещо, но явно е прекалено бързо и не става и трябва да се използва по-бавен клок. Може да го забавите някъде по средата с един репитър, например. Видим дали ще стане. Оп, не става. Май мозък. Явно това бъгва и репитъра. Но, все пак, благодаря, че гледахте. Това е един супер бърз репитър на кода на чарта клок. И това е от мен. Бай-бай!